И това е силният Валерий Атанасов. Само какви ретници, какви удари. Какви удари само. И рете на малкия Никола. Ах, само как му падна главата. Това е силата на Валерий Атанасов. Този малък вандал. Така ви се пада! Ето, сега ще видим чука! Направи да ми чука! От Валерий! Сега ще ви покажа Снежковци! Час! Дигам тежката артилерия. Край на визити. Направо ще преживава. Този така велико Валерий Атанасов. Валерий. Известен като скалата, който е само 36 кг на 6 години. Да бягам ли? Ти кажеш, танги се едно, че ти кажеш? Чука, една име Валерий. И който ме е снимал, веднага ще съжалява. Нали? На пътя! Направо съвявам, как някой ме пречи. Готов? Готов, махай. Дигни веждите сега. Добре. Свърши клипчето на силата. Да. То знаете,